Днес господин Цонев и аз внесохме предложение в деловодството за изменение на закона за хазарта, като тези изменения са продиктувани от това да бъде защитен обществения интерес, тъй като за никого не е тайна, че през последните 3 години зависимостите, свързани с хазарта, са изключително увеличени в нашето общество и това наложи да бъдат предприети съответните мерки с цел тяхното ограничаване. Това, което ние предлагаме, е свързано с воденето на една трайна политика, както от страна на нашата парламентарно поставена група ГЕРБ-СДС, така и на колегите от Движението за права и свободи, да бъде сложен край на тези зависимости от хазарт в дългосрочен план. Това, което се предлага в законопроекта, е свързано с няколко основни дейности, свързани с регулирането на хазартната дейност, свързани с рекламата на хазартна дейност,